всички така положителни индикации последно време, очаквах сделката да се случи. Жалко за клуба, че тази сделка няма да се случи. Сега в момента идва отново ред на цяла Синя България да са задружни, да подкрепят отбора, както го подкрепяха през последните години. Ясно, че те се изтормозиха, ясно, че живеем в тежки времена, но аз съм сигурен, че те никога няма да оставят отбора. В момента в отбора има много качества, има много футболисти, които може да се продадат дали сега, дали след време, които пак преди година беше много тежко състоянието, както каза господин Стоил. Така че в момента аз съм сигурен, че Левски ще излезе от тази тежка ситуация.